мечтите ни, с градини и буйни жита. Както всички виждате, във форма съм, не са успели да ме оплашат, не са успели да ме купят и въпреки 4-годишните опити не успяха да намерят нищо от предишното управление в мандата 2007-2011 година. Най-напред ще върнем спокойствието в управлението на общината, толерантността и възможността всеки гражданин да може да има достъп както до общинските служители, така и лично до кмета на общината. Нещо, което обещавам, че ще направим с необходимата строгост и педантичност. Пълна ревизия на изразходените средства от общинския бюджет. Пълна ревизия на изразходените средства по европроектите. Пълна ревизия на обществените поръчки. Това ви го обещавам. Ние ще направим нови проекти, защото знаем как се правят проекти, знаем как се усвояват европейски средства. И както се разбра от последните 4 години, Европа дава пари на тези, които умеят да правят проекти, умеят да управляват парите на Европа и умеят да се отчитат пред европейските контролни органи. Затова ние сме спокойни, а вие трябва да сте уверени. Надявам се всички вие да ни подкрепите. С бюлетина номер 15 ще вземете правилното решение. И в следващите дни да бъдете убедени, че сте направили правилния избор.